Къде мажем имунната бомба? Аз мажа детето сутрин преди да тръгне за ясла, следобед когато се върне и вечер преди лягане. Това е нашият ритуал за имунна защита. Вечер също така пускам в неговата стая от 3 до 5 капки маслото OnGuard в дифузер. И така, къде мажем имунната бомба? Пред ушите, зад ушите, надолу по челюстта. Може да продължим и към лимфните възли, ако детето има болно зачервено гърло или ангина. Обичам да слагам вечер и ето тук на челото. Ако детето страда много често от настинки, запушен нос и хрема, разнасяме и настрани. А когато носът е запушен, може да сложим и на ето тези две рефлексни точки на синусите. Къде още мажем? Когато детето има първи признаци на настинка и грип, намазваме на стъпалата и на гърба, като започнем от тила и продължим надолу и повторим няколко пъти и втрием хубаво маслата. Рецептата, която ви показах в предното видео, е за детенце над 2 години, конкретно на 3 години. Моят съвет е: винаги спазвайте концентрацията на етеричните масла и правете тест за поносимост преди това, ако не сте използвали досега маслата. Аз бях Ирена Христова. Ако имате допълнителни въпроси, не се колебайте да се свържете с мен, или ако искате да притежавате тези вълшебни етерични масла. Бъдете здрави!